Имах работа в региона, но по специална покана Надежда съм тук с вас, защото я познавам отдавна. Познаваме повече от 10 години, знам какво може като професионалист. Освен това претендирам, че я познавам като човек. Един кмет не е достатъчно само да бъде добър професионалист. Той, ако не е добър човек, никаква работа не може да свърши. И освен това, колкото е да е добър, колкото е да е силен, каквато и подкрепа да има в общинския съвет, ако няма подкрепата на хората, особено пък на бизнеса, пак никаква работа не може да свърши. В България има двама човека, които могат да ти решат проблема, ако имаш. Един е министър-председател, другия е кмет. Това са хората, които реално разполагат с бюджет, ресурси, капацитет, правомощие да вземат решение. Тоест силна централна държавна власт и силна местна власт. Огромният проблем е, че българските общини не са научени да работят помежду си. Те не са научени да си определят стратегическа цел, приоритет, което е над нивото на съответната община. И ако има голяма тема, това е как да ги научим да работят заедно. Както е в целия свят. Има едно реаранжиране на приоритетите, извежда се икономическо развитие, иновации на първо място. Тук голямата задача е не само какъв да обема пари, а как да се похарчат по най-добрия начин. Най-сериозният приоритет е Хемус. Се надявам да напредва дори с по-високи темпове от тези, които напредва в момента. Което, седейки по опита от на юг, максимум до година-две ще има директен икономически ефект през всички населени места, които минава. Един кмет трябва да е смел. Един кмет трябва да познава както как работи администрацията, така какво се случва на местно ниво, да познава партньорите си в лицето на съседните общини, да знаем какви са преимуществата на региона и от тук нататък да партнираме с Варна, за да можем да имаме и не само с Варна, а и с общините, през които минава пътя Добрич-Варна, за да можем да разчитаме на скоростен път, за да можем да вържем автомагистрала Хемус с Добрич по един истински начин, така че да можем да осигурим транспортната достъпност. Аз съм смела и ще подкрепя кмета на Силистра в инициативата. Да, нека да имаме още един мост Силистра-Калараш, да отпушим транспорта, експортно ориентираните фирми да могат да са насърчени, да могат да са сигурни. И още нещо. Имаме едно военно летище, което беше поискано от общината и да, от общински съвет с решение и процедурата зацикли някъде. Хайде да го вземем това летище и да опитаме да го направим карго. Така че наистина региона да бъде силен, така че Варна, Шумен, Добрич, Силистра да направим така, че да сме от водещите. Да не сме просто един град в Североизточна България. Ние трябва да сме можещи и трябва да направим така, че познавайки какво ще се случва в новия програмен период, той чука на вратата, ние да сме подготвени. Ние трябва да се планираме. Ние трябва да сме активни. Ние ще търсим съвместни проекти. Такива проекти, които да имат добавена стойност. Т.е. във времето да могат сами да се издържат и да бъдат устойчиви. Така че един кмет трябва да разчита на подкрепа на местния бизнес, на хората, на неправителствените организации и на съседните общини, за да можем да правиме друг тип проекти. Много е ограничено да си представяте, че задачата на местната власт е само да оправи улицата, тротуара, да санира детската градина, да укуси ливадите. Това е градската управа. Най-важната задача, заедно с хората, е да измисли, да разчертае. Това е посоката за развитие на града. Аз съм преди всичко човек. И то човек, който обичам да общувам с хората. Обичам да комуникирам, но е много важно, че искам и да чувам. Така че, ако един кмет на един град като Добрич, а вие сам казахте, не сме толкова голям град, не може да излезе веднъж годишно, да отиде по кварталите, да се види с хората. Това ще правим. Ще се виждаме, ще си говорим, ще обсъждаме и заедно ще вземаме решения. И аз много благодаря, че днес бяхме заедно на тази среща. Пожелавам успех и до скоро!